Яйцата се разбиват с телена бъркалка. Към тях се налива млякото и отново се разбива. Брашното се смесва със солта и постепенно се налива яйчената смес, като се разбива добре, за да няма бучки. Оставя се да почине около 15 минути. Тиган за палачинки с незалепващо покритие се намазва с масло и се изпичат 8 палачинки. След това се приготвя плънката. Праза се нарязва на ситно и се запържа в маслото. Когато започне да се карамелизира, се налива виното и се оставя на огъня, докато течността се изпари. След това се овкусява с сол и черен пипер. Във всяка палачинка се слага тънко нарязана шунка, отгоре парчета ементал и накрая от плънката с прас. Краищата от двете страни се прегъват леко навътре, за да не изтече плънката при печенето и се завиват с стегнати рула. Подрежат се плътно едно до друго в тава. Соса се приготвя, като маслото се загрява и в него се запържва брашното. Постепенно при непрекъснато бъркане се налива затопленото мляко. Когато соса е почти готов, се добавя топеното сирене. Разбърква се до хомогенизиране и се овкусява с сол и черен пипер. Палачинките се заливат с соса и се пекат около 15 минути в загрята на 200 градуса фурна.